Здравейте! Да се подготвим за лятото. Ще правим долна част, крака, глутеус. Ще правим сепарация, което е оформеност на краката и издръжливост. Долната част. Аз съм загрял и директно ще почна с упражнението. Ще направим 5-6 упражнения. Почваме от първото, с по-малко почивки, да влизаме в анаеробен режим. И почваме, това ще са напади и отваряне крака, за да може да влезе малко в глутеуса и в задното бедро. Правим повече бройки, между 10 и 12 бройки, от 10 и 12, 10 и 15 даже. Краката имат нужда много повече да влезе кръв в тях. И започваме. Аз ще взема една подовка, вие може да си вземете дъмбел, каквото ви е удобно. Тук е важно най-вече да се изпълнява правилно упражнението. Глутеуса да тръгне назад, надолу. Тук отваряме долу другия крак и връщаме. Дишането също е важно. Броим 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Изглежда лесно, но ви кажете дали е лесно. Аз ще направя 10, 11, 12, 13, 14. Като завъртим така крака, тогава вкарваме. Иначе се стои в трицепса повече. Почивка малко. В началото винаги ще ви е лесно на тялото. В началото първо използваме енергийните източници, които не е нужно толкова кислород. Ето сега тялото почва да реагира. И чак тогава има нужда да се вземе повече кислород. Пие малко вода. Първите 10 секунди аденозин трифосфат, ферритин фосфат и затова в началото тази експлозивност ни трябва толкова кислород. По-малка почивка, слушайте си тялото. Спрели да би сърцето, да го чувствате да бие, по-малко сте готови. И почваме втори път. Виждате бедрото изпълни с кръв. Има различни методики за правене, но искам вие да ми кажете дали искате за сепарация, дали искате за обем, дали искате за експлозивност. Дишаме да нормализираме пулса. И почваме. Когато усетим, че тялото е добре, почваме. Не се чака. Не лафим с колегата във фитнеса. Затова аз много уважавам. Ще да не изпусна движението. Когато хората са с слушалки в фитнеса, след това ги сваляш, говори си колко си искаш.
Бедрото е изпълнено с кръв и задното бедро. За мен да се отделя глутеуса, това е грешка. Да отидеш в фитнеса да тренираш глутеус и да отидеш в фитнеса да тренираш бицепс. Само бицепс. Много странно. Като искаш, направи си го някъде. Няма никакъв смисъл да отидете за толкова малък мускул в фитнеса. Стига ми това с упражнение, почвам другото. То ще е мост, този път ще акцентираме върху задното бедро. От мост пускаме краката напред, задържаме и връщаме бавно. Това упражнение гори хем глутеус, хем активира долната част на корема. Е универсално. Клякаме долу, вдигаме се, краката на пети тръгват напред, долу където можете, корема веднага стяга бедрото и връщаме. И винаги задържим горе. Така. 3, 4 и ще имате задамите супер добре. Това упражнение направо ще видите колко добър ефект ще имате с него, ако нямате някаква задържка. От тук има много варианти, но мисля, че това е най-доброто за глутеуса. И за задното бедро. От сега акцентираме върху него. Вижда, че и тежест не ми трябва. Почивка. Ще гледам кратка почивка. Краката, за да могат да се получи тази оформеност с тях, се искат съпротивление. С това спринтовете са толкова добри, затова няма да видите някой, който прави маратони. Ще видите само примерно ни много развити пръстци. Но много сложно, защото те горят много енергия, минават в друг режим на тялото. Повижте един спринтьор и един маратонец. О, 14. Стига ми това куче. Почивка пак около 20 секунди. Минимум е 3 пъти. Може, ако искате да акцентирате върху него, да го направите и 4, и 5, но мисля, че ви е достатъчно. Почваме пак. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стига толкова. Да отдъхнем малко и почваме за квадрицепса. По принцип на мен ми е леко и си мисля да взема един ластик, за да мога да вкарам хубаво кръв в него. Ако ви е трудно това упражнение, го правите без ластик. Сега идвам!
все едно на голем планк. Издигаме си целите, сваляме и избутваме. Все едно правите на машината, в фитнеса, избутващото. Взимам ластика, дърпвам много напред и почвам. За щастие накрая ще видите се приготвя на много тежко упражнение. Направо краката гърмат. И както виждате от предишното упражнение, от моста, корема веднага се изпълва с кръв. Аз се зашко. Това трябва да се правят долна част. Сега най-трудно. Продължаваме. 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. По принцип, това е най-големия мускул. Ще го поправя още път. Но сега, защото следващото упражнение е адски трудно и в изометрична част ще почина малко и го почвам. Там се прави и корем, и всичко. Който не тренира долна част, да забрави за коремни плочки. Това е истината. Значи, ще отдъхнем, защото ще го правим 2-3 пъти по... Ще се постарая да е по около поне 20 секунди. Да имам на стената. И накрая ще направя малко за долната част и корема, костите, мускули отдолу. Да започваме. Стига приказки. Облягаме се хубаво за стената. Пускаме. Да паднем до 90 градуса горе-долу. Сега няма да шублера. И броим. Стискаме зъби. Това като ти направи 3-4 упражнения, всичко гърми. Когато усетите умората, вдъхвате се, продължавате и да не сте спортисти, колкото можете. Не е задължително, ето виждате краката почват да буксуват. Airbag системата е много важно да нормализирате дишането. Почиваме. Ето виждате как може, това даже не мога да го броя за тежест. По принцип тази тежест помага за правилното изпълнение, много грешно е разбрано, че тежестта 2 кг по-хубаво да вземете 2 кг от дъмбелче, отколкото нищо, защото да помага, да ви води претеглянето. Много се разприказвах, като гледам да мързилувам, да не започвам.
И почваме втори път. Пак бутаме колко, не се правим на дръж ми шапката да дигаме нагоре, всичко си е за нас. Утре ще върва като патък кълчища. Смисъл е да стресираме мускула и да се получи това разкъсване, дето виж, мислите не могат да ми върват, защото мускулите постоянно ми казват стига, стига, стига. Пускаме. Още един път задължително. Иначе е несериозно. Искам да ви кажа, че цялото трябва да шокира. Да не възприемете, че във фитнеса винаги ще ви помага. Това е основата, да. Винаги ще ви помага, когато покачвате тежестта. Търсете как да шокирате тялото. Днес понеделник правите крака, направете го във вторник. Естествено, ако не сте за някакви състезания. Перфектна програма, която ви е изградена. Обикновен трениращ човек. Обърнете някои мускулни групи в друг ден да види, че враг ще има стрес. Ей, как ме мързи вече. Почваме. Дишаме през носа, дишаме през устата. Идва умората. Ама ние сме здравеняци, ни пука. Тук малко наистина трябва да си откачен, за да не ти пука. Правиш го за твоето бъдеще, за да се чувстваш добре. Това е живота. Идва стрес, трябва да преодолееш. Стига! Но след това става приятно. Сега ще ви покажа едно упражнение за корема, за завършък, което не е задължено да го правите, но ако искате, аз много го уважавам, издигам се като свеж и го канах свеж, защото в свещата трябва да задържиш. Направо, защото сега няма да ги натоварвам толкова краката. Ви го показвам. Мога да видя едно упражнение, което иска за прасец. Тук по стената, като се положи, отивя се, така, издига и перфектно упражнение. Или ако искате за прасец упражнение, кажете ми, ще ви покажа как мога да натоварвате прасец. Мен прасец съм ми вървял винаги и затова много рядко го рецептирам. Почваме корема. Издигаме, завъртаме, сваляме. И в двете посоки. Това и за мобилност много помага. Почивка. След това ще видим, но мисля да ви покажа някаква следващото видео, някаква част за горна част нещо. Кажете ми кое е любопитно, мускулатура, какъв начин на трениране, за какво. Ще направя още веднъж и мисля да приключваме. Това не бях аз.
мохета. Това бях аз. Ако ви е харесало видеото и искате да получите следващи мои тренировки, последвайте. Живи и здрави! Всичко добро!